Каква е руската стратегия? Наблюдаваме комбинация от ходове, предприети и преди, както и няколко нови подхода. Набляга се на идеята, че разширяването на НАТО накара Русия да се защити. Тактика, целяща да опровергае продължаващата инвазия и ужасите, които предстоят на юг. Също така се предприемат действия срещу възможността руските граждани да се противопоставят срещу войната. Очаквам скоро предположението, че протестите са породени от външна намеса на ЦРУ и други. Русия налага гледната си точка на населението си, както и на останалия свят. Страната усъвършенства тези тактики в предишните си кампании за дезинформация в Украина и Сирия. Сега те се прилагат по начин, който медийните компании се затрудняват да конфронтират.